Люба, уважаеми зрители, намирам се на едно място, където хората недоволстват от една детска площадка или недоволстват от начина, по който децата играят на тази детска площадка. Тук сме се събрали заедно с тези недоволни граждани. В същото време поканихме тук и кмета, госпожа доктор Ина Филипова. Здравейте, госпожо кмет. Аз сега най-напред да дам думата на тези хора, които искат в общи линии да се оплачат от тази детска площадка, ако правилно разбирам. Ние от площадката не се оплакваме. Ние нямаме нищо против спортната площадка. Защото в крайна сметка за здравословен начин на живот нашите деца трябва да има къде да спортуват. Само, че имаме проблеми срещу това отсреща. Всичките изчупени прозорци. Ето и на жилищата, и на входа. Тоест, ние сме за спортна площадка, но да бъде обезопасена. Включиха прожектора вечер в 12:30 оная вечер викахме полиция, защото прожекторчето свети, осветено е и топката се рита, и в 3 часа през нощта сме викали полиция и полицаите казват: оправяйте се. И ние в крайна сметка решихме да вземем нещата в своя ръце и да се оправяме. Ето ги виждате, това са възрастни хора с бастуните, които едва ходят, на които като им щупат стъклата няма кой да ги изчисти. Първото, което е да не говорим, че всяко едно сменене на стъкло е свързано с средства, те вече са достатъчно скъпи, с майстори и така нататък. Миналата година ние внесахме жалба, аз си нося отговора от госпожа Филипова, че на последната общинска сесия е взето решение спортните площадки на града да бъдат отдадени под наем. Вследствие на което смятаме, че ако те бъдат отдадени под наем, игрището ще се стопанисва, ще е обезопасено и нещата няма да са в този вид. Но 6 месеца минаха, до ден днешен никой не го е взел и не е отдадено под наем. Щом като не е отдадено под наем, нашата идея е да бъде обезопасено поне от тази страна, която виждате няма и 20 метра ние до сградата. Даже и дрога продават тук. И се събират посред нощ, идват. Викаме полицията, полицаите дигат ръце и ние въобще не обръщат внимание. И да се направи така, аз живея отсреща. С нощи и на мен ми чупиха стъкло. И не се траят. Идват от Столюпиново, идват от Чекер-Макала, идват и от горе до руския пазар. Продават дрога? Да, продават се дрога. Идват тяхните, които седат и са другирани. А колко клиенти на тези продавачи на дрога се събират тук, ако се забелязал? Събират различно. Идват по целия тълпи са тук. Това е предимно неделя ден. Събота и неделя. Значи те си правят турнири тук и си играят. Значи молбата е следната. Ако е възможно, това осветление или да бъде с някакъв таймер, който да се изключва в 10 часа, да бъде изключен, за да нямат възможност след 10 да играят хората. Или да бъде отдадено под наем, така че да бъде затворено вечерно време след 10. Ние нямаме против игрището. Просто да бъде обезопасено и да няма след 10 часа игра на него. Защото има хора, които искат да спортуват тук. Сега да дадем и думата на доктор Филипова. Доктор Филипова, вашия коментар. Наистина разбрах за проблемите. На този етап все още няма осигурена охрана за спортните площадки, които са в района. На последния конкурс, който е проведен от 15-те спортни площадки в район Северен, под наем са отдадени 4. Тази площадка не влиза в отдадените под наем и така или иначе ние имаме ангажимент към нейното поддържане. Действително тя е много използвана спортна площадка. Миналата година сменихме мрежата на платната. Можете да видите тези, които е новата мрежа, тя е с друг профил и не е боядисана в жълто. Подменихме ги, но само за някъде около 2-3 месеца отново беше скъсана мрежата. Височината на мрежата тук според мен е около 5-6 метра, не е ниска и предполагам, че не са били деца тези, които са засилили топката толкова силно, че да се счупи прозорците горе. Тук играят и зрели млади хора, между 20 и 40 години и всеки би трябвало да има отговорност, като счупи някое стъкло, след това да възстанови на собствениците, които живеят тук. Ще видим, няма гаранция наистина, че площадката ще бъде отдадена. Те са въпрос на интерес и то търговски интерес, които наемат площадките.
Това, което можем да направим е да възстановим отново мрежите, може би с мрежа, която е от вратарските мрежи, за да не излиза топката навън. Виждам, че има паднали платна и тях по един и по друг начин да възстановим. За съжаление, тревата, която е поставена, тя не е трева, е определена настилка. На този етап само пречи на играещите. Не също ще махнем от тук, за да може да се ползва спокойно. Ще направя така, че да се сложи евентуално таймер, ако има възможност, на лампата. Ами сега чухте отговора на доктор Филипова. И слушах я. Значи, тази мрежа, която е дигнати 2, 4, 6 платна, да се вдигне до края. Следствие на което там, това, което съм виждала, има настроени такива винкели, върху които отново е опъната под наклон мрежа и топката няма възможност, защото те ритат и над тази височина. И топката няма възможност да излиза толкова много, за да не е в игрищата. Нали, охраната, която е в съвета, в 10 вечерта да гаси осветлението и съответно хората ще прекратят да играят. Стига да има техническа възможност. Нашата къща, ние сме на 2 метра от игрището. Викаме полиция в 11, в 12 вечерта и полицаите ми казват, игрището е ваше, оправяйте се, нали? При което това са органи на реда все пак. Нали? Те зависят от нас, от хората, които си плащаме данъците в крайна сметка. Нали? Не би трябвало да има такъв отговор от тяхна страна. Аз бих искала да кажа, ако може да се заключват вратите, нали, до 10 часа да се играе, каквото се играе, после да се заключват, осветлението нека се свети. След като се заключи, мисля, че няма да имат достъп да влизат да играят. Това са идвали в 12 часа вечерта и са почнали да ритат с коли, старозагорски, не знам си какви от различни краища на града. И когато ние се обаждаме от втория етаж и казваме, не можем да спим, те се възмутени, че ги притесняваме. И все пак вечерно време, искаме да почиваме да спим, те се възмущават, че ги прекъсваме още малко да си свършим играта и така нататък. Да. Искам да кажа, че кметицата каза, че то, с който се е изчупил стъклото, да се го възстанови. То не е въпроса за възстановяването само, госпожо, а е въпроса, че аз си дигам главата, си дигам и щупва се стъклото, само за секунди то щеше да падне върху мене. Същото горе най-търва ми, ако не е било затворена, ако е била отворена вратата, нали щяло и да падне върху нея, а е вляднало вътре в кухнята. Не знам как ще дигнете, каква височина се да ни са топката да ни отива на блока, обаче ние си търваме сме на 3-я и 4-я етаж. Ето тук. Ние обираме парсата. На нас аз вече 4-5 стъкла имам чупени, всичките голямите и с нощи в 8 часа там пуснатото пирде ми се струши на главата. Благодаря ви. Ами, госпожо Филипова, последната дума е ваша. Факт е, че тук има един уклон в район Северен специално за правене на площадки в непосредствена близост в жилищните сгради. Повече от 15 са площадките и много голяма част от тях са много близо. След като те са направени, да, наистина наш ангажимент е да ги поддържаме. Ще видим чисто технически каква е възможността да бъдат изградени точно тези мрежи, които да бъдат в посока, че да държат навътре позициите на топката. Пак казвам, чисто техническа възможност трябва да има. Това е въпрос на инженерно решение. И едно друго, което ще направя, ще дам едно предложение в Община Пловдив към заместник кмета Руси Панчев в новите наредби за обществения ред да се упомене крайният час на работното време на спортните площадки. Това ще касае и за отдадените под наем, действително и за отдадените под наем, така и за тези, които са вътре в междублоковите пространства, защото когато идват органите на реда, те трябва да санкционират на базата на определен нормативен документ. В противен случай идват точно тия конфликти, които стават. Ами аз ви благодаря за времето, което ми отделихте. Благодаря и на вас. Надявам се след 2 месеца да се съберем и да видим какво се е случило тук.